Днес ще правим козуначено руло, тъй като наближава Великден. Слагаме си топло прясно мляко, захар и мая и оставяме да шупне за мъничко. Маята ни е шупнала вече. Сега си добавяме яйцата, кората на един лимон. Към брашното си добавяме малко сол, изсипваме. Така, след като сме си умесили тестото, го разделяме на две равни части. Едната си я слагаме в купата да втасва. Така, тук имаме топло мляко, в което сме добавили какао. Сега го изсипваме. Сега на мазаляк. И тъпото фолио, баш ли сега ще свърши, бе? Така, тестото ни е втасало. Слагаме тази част. Взимаме една антилка. Аз ще си наръся и капки бял шоколад да има. Сега нарязваме ето така. И ето ни го рулото. Взимаме една тава, така. И го слагаме в тавата, покриваме го с фолио и пак го оставяме да втаса мъничко. Мажем го с прясно мляко и жълтък. Сега го слагаме в фурната. И ето ни го рулото, което стана напитка, понеже не му сложих нищо по средата. И сега всичко ще стане